приятели, много се радвам, че отново избрахте риболов на шаране на диво с мен Петко. Така че, нека да видим сега каква тема съм ви подготвил. Трябва да ви кажа, че неведнъж ми се е случвало темата да идва от само себе си. Тая ситуация беше абсолютно същата. Сутринта имах много интересен разговор с моя съсед по риболов, който проведахме следния разговор. Дойде човека и каза: слушай, аз ловя като тебе по същия начин в закачки, виждам, че и ти нанасяш в закачки. Обаче, вече съм две сутрини тук, всяка сутрин като приваждам въриците, две от трите ми върици са забити с някакви клечки. На практика те са деактивирани и аз стоя и чакам на празно. При тебе, вика, има ли го същия проблем? Обясних на човека, че не, няма. За щастие си варя и трети върици, чисти, без никакви заплитания, нямал съм никакви проблеми. Тогава, така, загледах се всъщност в това, което той прави. Той нанася от стойка, по същия начин както и аз нанасям, защото и аз ловя от стойка, но има една малка особеност. Затова се загледах как точно провежда той нанасянето на въриците и сега отидах да си поговорим на тая тема. Казах му, нали, моето мнение, не знам дали ще се съобрази, но темата ми се стори доста интересна и за вас. Така че искам да ви направя съпричастни, нали, с цялата тази история. В това видео ще видите разпъване на върици самостоятелно, как го правя аз, как смятам, че е правилно, ще видите как се поставя маркер. Така че останете до края, може пък да ви бъде интересно. Цялата тая история с нанасянето на върици реално си има предистория. Аз искам тая предистория да ви я разкажа, защото за мен тя беше, как да ви кажа, момента, в който промених цялостната си нагласа към нанасянето. Вижте каква беше историята. Това беше миналата година, между другото. Не беше толкова отдавна, на пролет. Ловяхме в една баластера. Една доста сложна баластера, труден обект за облавяне. Но там нещата стояха така. Дъното на това езеро беше като кора за яйца, ако може да си представите. От 9 метра, 3 метра. 8 метра, 2 метра. Тогава нашия стремеж беше да ловим горе по праговите. Нещо, което между другото и той риболов ще прави, но след малко ще заговоря за тая работа. Така, целта ни беше да ловим по праговите. За тая цел аз си бях сложил шамандура, като това, което ще видите в това видео. След което си нанасях въриците една по една, разпъвайки ги от стойка с гумената лодка, нанасени точно на пръга. Какво забелязах? Ще се опитам да ви пресъздам историята внимателно. Нанасям първа върица, която правя си го с гумената лодка, отивам, поставям си, нали, монтажа точно на пръга, след което излизам, обтягам си върицата, слагам обтигача, всичко да се обтегне, нагласям си го, спокоен съм, че всичко е наред, тогава започвам нанасянето на следващата върица. По същия начин накрая трябваше да обтегна и третата върица и така приключваше цялата история. Какво обаче се случи и какво ми направи впечатление? Нанесох първата върица много внимателно. Тя очевидно е паднала точно на пръга. На практика аз там исках да бъде. След което излязах, обтегнах си я и започнах да нанасям с лодка втората върица. Аз тогава ловя, той сега ли съм по същия начин, с шок лидер, 15 метра конусовиден. И по време на нанасянето на втората върица виждах, че върховете на вариците се клатят. Нали, стойката се поклаща, ама няма никакво значение, какво толкова, нали, влакното си има разтегливост. Какво се случи? Нанесах си варицата, поставих я там, където трябва, излязах, обтегнах я. Докато правих това нещо обаче, обтегача на първата ми варица, вече нанесената, започна да отпуска два пръста. Аз ги обрах. Още два пръста. Пак ги обрах. Това нещо продължи няколко пъти, докато накрая се сетя какво всъщност се е случило. Докато нанеса първата върица, нанасяйки втората върица и вече с третата върица, през цялото това време върховете на вариците ми са поклащат и по този начин. Нали? Представете, колкото и да изглежда пренебрежително клатенето, на практика това движение придърпва варицата ми, придърпва монтажа. Точно този монтаж, който е бил поставен на пръга, е започнал да пропада към дълбокото. Пропада, пропада, пропада. По този начин при мен това се усеща като отпускане на обтегача. Аз го затягам и съм спокоен, след малко пак се пропада. Така че
аз на практика съм си придърпал въдицата. Точно това се случва и с моя човек съседа, който се е нанесъл въдицата, след което нанасяйки втората въдица от стойката, по същия начин виждам как върховете му се клатят. И на... то е необходимо само сантиметри. Не е необходимо кой знае колко много. Дръпнал се е монтажа няколко сантиметра и се е забил в най-близката клечка, която е била някъде там до монтажа. Е, по този начин човека се е деактивирал въриците. Затова аз сега в това видео ще ви покажа как се нанасям въриците, т.е. какъв урок аз си взех от тази ситуация, така че да не се налага да се деактивираме въриците и да няма пропадане. Така всичко става много по-прецизно. Това, което сега искам да ви покажа е как не е правилно да се нанасяме въриците, когато те стоят директно на стойката. Затова аз ще го демонстрирам това нещо и после ще се върнем към правилния метод. Айде да видим сега какво става. Така, значи това, което може да направим и значително по-добре силно ви препоръчвам, сложете си две колчета близко до стойката с един сигнализатор, просто да може да се движи там влакното, обаче той е изключен, разбира се, на вас не ви е необходимо нищо повече, след което по същия начин вземам си монтажа, отварям шпулата, влизам да си нанасям. Абсолютно няма никаква разлика от това, с което говорихме преди малко. Искам обаче също така да ви покажа как се слагам после въдицата на стойката и как обтягам, нали? Това е важно. Така, вижте сега как обираме въдицата. Когато приключим нанасянето, линията обикновено е свободна. Обирам се лекичко, обаче не правя следното нещо. Вижте, не идвам да обирам тук максимално, след което да дърпаме и така да слагам тук. Нали? Това е крайно неправилно. Това, което трябва да направите, след като въдицата ви е тук, вие сте се дигнали, гледайте да е на нивото, макарите да са на нивото на останалите макари, които са на стойката. Така че в този случай имаме следното нещо. Проверяваме от тук колко ни е отпусната линията, след което правя няколко врътки. Проверявам пак, правя няколко врътки. Проверявам пак, правя няколко врътки. Виждам, че вече имам натягане. Сега е време да преместя вече въдицата на стойката. Това нещо просто го правите много внимателно. Поставяте. Влакното е извън сигнализатора. Затискаме и слагам обтегача. Ето, погледнете, че обтегача ми всъщност висва повече, отколкото обтегачите на останалите линии. За тая цел аз преминавам към обтягане. Вижте как става обтягането. Сега фащам от тук, придърпвам лекичко, виждам, че виса и не се връща. Задържам и се обирам с въртение на макарата. Повтарям това движение. Виждам, че пак ето още не е обтегната линията. След което имам още веднъж. Сега ще забележите в един момент, ето вижте, дигам.
Сега горе-долу нивото е приблизително добро, нали? Обаче аз искам да ги изравня с останали чуптигачи. За тая цел, за да разбера кога е дошло това време, ето още имам възможност да обирам. Така, сега тук също събирам, докато се обтегне. Оставяйте я малко, тя постепенно ще се приляга надолу. Сега момента е да натегнем финно вече. Вижте как става това. Това нещо го правя с аванс. Авансът ми е отпуснат, аз съм се отпуснал аванс, за да мога да се работя. И започвам от тук. Просто превъртате леко аванса, докато натигне и докато се изравне. Ето. Още малко. Така, по този начин си обтягам линиите и сега вече знам, че нямам придърпване. Това е тънка работа. На пръв поглед нищо особено, обаче може да направи големи промени в риболова ви, ако го направите както трябва, пък както виждате, нищо не ви коства. По този начин. Така че всичко трябва да бъде изравнено и по конец. Еми това е, мисля, че достатъчно показах. За съжаление, първата вечер мина без никакъв успех при риболова в закачки. Цяла нощ без удар, цял ден без удар. Очевидно трябва да се направи някаква промяна за втората вечер, няма да оставим така нещата. Аз разбира се ще оставя една варица пак в закачките, но мисля да намеря прак, някакъв прак, защото края на септември напълно е възможно рибата вече да започва да се изтегля към дълбочините. Топло още времето, няма такава логика, въпреки всичко сме длъжни да проверим. Така че минимум една варица за втората вечер ще вкарам на някакъв прак. Хайде да отидем заедно да го намерим. Сложил съм си хашмаркера, само че това изобщо не е добра индикация, е че съм на правилното място. Това, което искам да намеря е прак. А намирането на прага е малко по-финна работа от това да си пуснеш просто хашмаркера и да го оставиш там до... И да се надяваш, нали, на късмета, че монтажа ще падне където трябва. Сега ще ви покажа как да се намерим точно прага. Да застанем абсолютно точно на прага. След като съм си сложил хашмаркера, това, което трябва да направя, е да си сложа атропа маркер. За да сложа атропа маркера, ще се наглася дълбочината, която по принцип знава, че ми показва сонара на мястото, където се намира хашмаркера, след което ще започна да я местя. Ще започна да я местя към по-дълбокото, за да мога да намеря точно къде се намира прага. Гледайте сега, надявам се, че ще мога да ви покажа как това нещо ще стане. Това е на крайника на тропа маркера. Сложил съм си светоотразителна лента. Това между другото е много хитър начин, с един хубав челник. Винаги ще знам през нощта точно къде ми се намира шамандурата. Сега това нещо ще го навия на тропа маркера. Каменисто, много хубаво местенце. Гледайте сега, ще отидем да го наместим където трябва да бъде. За щастие вятъра е в моя полза, така че просто фащате и местите. Фащате и местите. Вижте как потъва все по... Ето, още не съм стигнал прага. Започва да потъва, но още не съм стигнал прага. Започва да потъва. Така, ето тук ще остане. Е, това е положението. Е, това търсихме. Тук нататък става стръмно дълбоко. Така че сега съм абсолютно точно на прага. И за тая шамандура. По принцип съм много доволен от използването на този тип шамандури, защото може максимално точно да се разположа маркера. Понеже в крайна сметка индикацията, която виждам на сонара ми, силно зависи от това точно на къде е насочена сондата. В някои случаи, докато карате лодката, е възможно при закачане на треви и така нататък, на практика да не бъде добре насочена, да се измени положението на сондата и да ви подведе с метрите. Поради тая причина използването на този тип маркери, аз лично силно препоръчвам, защото така точно знаете дълбочината, точно знаете прага, вече ви показах. Това обаче, на което искам да обърна внимание, е, че точно от този тип, от
тая марка маркери, е това нещо, вижте, не ми харесва. Много лесно се отваря. Много лесно се отваря. Дори в момента имах такъв проблем, че шамандурата ми изплува без уловото. Е, някоя така снатка поддаде и шамандурата излиза. Пробвах да ги лепя. Не съм доволен. Просто това искам да ви обърна внимание. Това е на фирмата Bad Tackle. Както знаете, всеки шаран, уловен от мен, бива освободен в отлично здраве, в добра форма. А този красавец се оказа, че 13,6 кг.